Приятелството през 2025. Приятелството през 2025 не е за всички. Не е за тези, които ги има, когато е лесно, а за онези, които остават, когато боли. То не се доказва с думи. Доказва се с присъствие. С едно тук съм, когато всички други ги няма. Истинският приятел не пита какво има за мен. Той просто стои до теб. Без обяснения, без очаквания. Хора идват и си тръгват, но истинските остават. Дори когато нямаш какво да дадеш. И ако вярваш в това, харесай видеото, последвай ме и тъгни в коментарите своя най-добър приятел. Онзи, който винаги е бил до теб. 2025 е шумна година. Всички говорят, малцина чуват. А истинските приятели просто са там. Те не те гледат от високо, когато паднеш. Те ти подават ръка. Казват: айде, ставай, брат, още не сме свършили. Тъкни в коментарите своя човек. Нека знае, че го цениш. Защото аз имам такива приятели и вече съм ги тагнал. Прави го и ти.